Войната ще я прекратят демократите преди изборите, за да е в техния актив, а не Тръмп да приключи и да е в негова полза. Не могат. Не могат. Украинците няма да спрат. Слушай, войната ще бъде прекратена при сегашното статукво. Това е общо взето вече ясно. За какво се бият сега? Бият се за Воледар, бият се а, за едни пътища. О, общо взето бият се за Воледар. Обаче не, никой не може да напредне човек на този фронт. На този етап войната не може да бъде прекратена само от САЩ, те са и отделни държави, като Германия влагат повече пари от САЩ. Да, бе, така е. Не само Европейския съюз дава много пари за Украина, защото трябва да разберете, че тази война в Украина, тя е екзистенциална заплаха за Европа. Ако ще те вярвайте, защото демонстрацията на имперските амбиции на Русия през последните 25 години, а че тук говорим за Чечня, всички помним Беслан, тук говорим за а, За Грузия, Крим, Украина. Тава война всички трябва да седнат на масата и всички трябва да направят компромиси. Украинците трябва да направят компромис с статуквото в момента. Руснаците трябва да направят компромис с имиджа и амбициите си. Няма как да стане по друг начин. Казахстан също, Таджикистан, да. Какво мислиш за обещанието на Тръмп да спре войната за 24 часа? Различно е, различно е обещанието на Тръмп. Тръмп каза, че ако бъде избран, преди да встъпи в офис, войната ще е свършила. Обаче, аз не съм сигурен, че това обещание може да бъде изпълнено. Защото американският президент не е шефа на света. Американският президент е изпълнителната власт на щатите, които са най-големия геополитически играч, но това не ги прави шефа на света. Не забравяйте, че населението на САЩ е 300 милиона. Не забравяйте, че населението на Европейския съюз е 800 милиона. Така че, не дейте да пренебрегвате тези фактори. Ако някой може да спре войната, това е Тръмп. Това ме притеснява да не е проблем на някого. Не, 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 не. Никой няма полза от тази война. Никой няма полза от тази война. Русия няма полза от тази война. Украина няма полза от тази война. Европа няма полза от тази война, Китай няма полза от тази война, Штатите нямат полза от тази война, Индийците нямат полза от тази война, развиващия се свят няма полза от тази война. Никой няма полза от войната в Украина. Няма да я спре. Виж, щом Тръмп казва, че ще преговаря за да спре войната, Тръмп най-вероятно ще преговаря за да спре войната. Пак ви казвам, Тръмп е бизнесмен. Кога хората воюват? Хората воюват, когато е по-ефтино да воюваш. Отколкото да търгуваш. Хората воюват, когато опре ножа до кокала. Следователно, Тръмп, който е бизнесмен, винаги ще намери начин да направи по-скъпо да се воюва, отколкото да не се воюва. Така че, аз наистина вярвам, че ако, ако някой може да окаже позитивно влияние върху разрешаване на конфликта в Украина, това е Тръмп. И наистина вярвам, че ако Тръмп беше президент, тази война нямаше да започне. Тогава, когато започна. Ще приключи войната в Украина и ще започне с Иран. Значи, вижте сега, Иран е държава, която по времето на Тръмп беше изключително бедна. Върху Иран имаше петролно ембарго. Китай се съгласи да не купува петрол от Иран, за да търгува с щатите, заради Тръмп. И това са важни неща да се знаят. Първата работа на Байден, като стана президент, беше да, да остави Иран да, да продава петрол. И вследствие Иран започна да финансира Хизбола, започна да финансира Хамас нещата са навързани. Ама не беше ли Тръм започнал търговска война с Китай? А, да, и? В смисъл, той е бизнесмен, той това прави. Тоест, целта на демократите всъщност е да правят войни, но защо пресли? Сега, не мога да ти кажа защо. Сега всички знаем, че Хънтър Байден е търговец на уръжие, нали? А, надявам се всички да го знаем. Но, защо демократите започват толкова много войни? Защо Линдън Джонсън започва Виетнам? Не мога да ви кажа, войните са доходоносни. Да, за военно-индустриалния комплекс са особено доходоносни. Значи аз няма да ви лъжа, мисля, че най-много от тази война печелят американците, обаче дори американците са назад човек.